I think we have a hijack situation here. What makes you think that's a hijack? Just trust me. I heard the guy in my ear, okay? I heard the guy in my ear. You need to check it out. Часът на Милен Цветков. Отново на живо. От понеделник до петък в 17 часа. Аз ще намеря X-Factor. Аз ще го намеря. Не, аз ще го намеря. А може би съм го намерил. X-Factor. Време за истинското шоу. Тази неделя от 20 часа по Нова. Гледай X-Factor с подкрепата на МТЕЛ. Часът на Милен Цветков. Отново на живо. От понеделник до петък в 17 часа. В понеделник доктор Папазов ще ни покаже и докаже какво точно представлява холистичната медицина и как тя, за разлика от конвенционалната, не лекува просто симптомите, а истинските причини за едно заболяване. Вихрър ще ни даде идея как по-дълго да запазим спомените от лятото. А специалният ни гост на кафе на връхрождения идея ще бъде поп-фолк певицата Лиана, заедно с дъщеричката и Денис. На кафе точно в 9:30. Закуската е удоволствие, което се споделя. Тя трябва да бъде апетитна, питателна и полезна. 4 бързи и интересни рецепти ще видите в понеделник. Бон апетит вече в 11:30. Command Center East, Tony. Hey, Bam, we're doing a coffee run. You want some coffee? No, I'm filled up with coffee. How are they doing those restrictions out of New York, Man, they got them reduced. So LaGuardia, in fact, is now on a delay. Newark's going to stay a while. Good job, excellent. Excellent.